Всъщност Мартин Радев и Вентислав Петков. Делайн Джаксън, страховит чадър там и атаката на Тони Бърнас. Венци Петков за 3 точки. Техният тренер стана въпрос в предаването. Това чудесен пас на Карун Джонсън. Лукойл Академик. Карун Джаксън. Тони Бърт. Ето чек. Карун Джонсън, втора борба, добре застанаха в защита ямболските баскетболисти. Тейлър Лейсър Найтли с 2 точки. Срещу него Камен Атанасов. Сега Карун Джонсън срещу Голабов. Страхотна и изяки аванс. Има още 2 минути и 40 секунди. Много са важни тия части. Много добра изява на Тони Бърнас. 4 точки за Тони Хърватия в Мичел Картер. Това е Найтли. Много труден кош. Като Бруни Стоян, Стилян Иванов стават 5 момчета, които играят. Карун Джонсън в кръка на Петков. Вкара Джаксън. Много добра изява на Стоя Чолаков. Открадна топката. Евгений Иванов. Чудесна изява на Евгений Иванов. Благодаря съвсем равностойно и мисля, че даже при повече шанс би трябвало да ги бие. Чудесна изява на Динко Маршавелски. За първи път в 19 годишната история на телевизия Диана Кабел и телевизия Диана наблюдавате матч на живо в Стара Загора. Карун Джонсън. Още 2 точки. И разпознаваем Мичел Картер, го знаем. Стар познайник в НБЛ. Ето хубава. Страхотна работа на 13 точки за него, но сега Венци Петков и невероятна тройка на смяна Велислав Галъбов. Много хубава атака на Тейлър Лейсър. За част 60-59 за Берое. Стоян Петков за 3 точки. Тройка за Стоянков до момента. Мартин Раднев. Фаул на Карун Джонсън. Лейсър. Много хубава атака на Тейлър. 7. Тони Бърнас. Тройката на Тони трябваше да влезе. 8 секунди до края на частта. Джаксън обаче в Костадин Маршавелски. Страхотно изпълнение на Тони Бърнас. Карун като че ли излезе малко от ритъм. Тони Бърнас. Тройка. Много 7 минути и 38 секунди. Старозагорци. Карун Джонсън. Браво! Това е. Според мен той е във форма със сигурност да изиграе матч на високо ниво. Но това е втори шанс. Мартин Раднев. Невероятен чадър на Динко Маршавелски. Страховита работа там. Стоя Чолаков. Браво, Тони! Браво, Тони! Просто трябваше да пусне топката в коша. Толкова добре му е подаде атака. Блек. И отново Маршавелски. Феноменални чадъри там. Имаше, като че ли крачки. Венци Петков карва мудър на Берое. Тейлър Лейсър. Ето така. Мичел Картер. Игра Динко Маршавелски, вкарва 2.